Какво значи да си бунтар? В смисъл, да, бунтуваме се срещу някакви социални неща, включително някакви политически теми, които ми струва по-естествено да се бунтуваш, отколкото да не се бунтуваш. Здравейте в Матине! Това, ако беше в България, Амбер Хърд щеше да се появи с уста и мигли в съдебната зала. Тази мисъл, приятели, не е моя, нищо, че си я мисля, и то със сигурност. И след като делото между Джони Деп и Амбер Хърд приключи при това както трябва и се превърна в вайрал с целия секс и драма в него, днес в Матине ще продължим да си говорим за вайрал секс и вайрал драма, но с две прекрасни дами, които повдигат настроението ни със своите вайрал стихове за секс и драма. Антония Антонова и Цвети, здравейте! Как сте? Здравейте! Здравейте! Прилично, благодарим. Добре сме, радваме се, че сте извлекли есенцията на нашето творчество за откриването на предаването. Момичета, аз ви признавам, че ние в офиса много често се забавляваме с вашите вайрал стихове и много ги ценим, но на мен ми се иска... Първо, понеже аз започнах с Джони Деп и Амбер Хърд, нарочно ли я изписвате като Амбер Хард? Просто, аз съм писала, може би, Антония нещо се шегува. Да. Не съм... Изписвам всеки път, както така фонетично ми прозвучи на български език. Не съм се замислила на този въпрос, честно казвам. Много приятна муха си имаме. Да. Как се запознахте? Кога се открихте? Аз ревях на улицата малко по-надолу от вашия офис. Наблизо на Стара планина. Да, и Цветелина излезе от колата си и дойде да ме спасява. Аз бях в тревожна криза, тя беше в някакъв друг тип емоционална криза и аз просто видях, че е по-зле от мен и това някакси така ме повдигна и ме мотивира, да. Повдигна духа ми и отидохме на църква. След като аз бях ходила, между другото, ние имаме много, как да кажа, кинематографично запознанство, може да се каже. То не е точно запознанство, защото ние се познахме преди това, но така първа среща. Контакт. Защото аз преди това бях ходила на 2 църкви в обедната почивка, защото просто имах такъв кофти период от живота си, дето в обедната почивка, вместо да ям, ходех по църкви. И ходех на 2 църкви, на двете имаше опела. И викам, не, ама то ми свърши обедната почивка, няма да стигна до църква. Но след едно опело, в случая аз се видях и я заведох в руската църква. И там нямаше опело. Опело и така се запознахме, т.е. така установихме, нали, някаква връзка. Но не сме приятелки, нали, тя Цветелина ще каже, че чак толкова близки не сме, не. Не. Просто така по стечение на обстоятелствата живота ви е събрал. Да. Живота ни събра, да, нали, иначе вече самия проект вайрал стихове за секс и драма, нали, благодарение на Антония, която е много по-инициативна и действена. Да, мерси. Благодаря ви. Така. Не, и агресивна, смисъл това. То не можеш да кажеш само хубави неща, трябваше да кажеш нещо все пак по... Говорихме, че трябва да направим нещо съвместно свързано с писане и в един момент, малко преди на 13 март 2020, нали, помним какво се случи, малко преди това, на 2 март 2020, тя каза, правиме го, ще се казва вайрал стихове за секс и драма и тръгна и така доста бързо почна да се развива. Да. Развива се бързо и си стана вайрал определено. А защо секс и драма? Смятате ли, че секса и драмата са водещ елемент в живота на човек? Да. Да. Значи до един момент повече секса, от един момент нататък повече драмата. Нали, секса, освен ако не си някакъв лейт блумър и не ти се случи по обратен начин. Да. Но обикновено по-скоро е така. Ние вече сме така в залязващите си години и повече към драмата сме ориентирани. Да. Но едно време беше друго. Стиховете ви могат ли да се нарекат някакъв вид пародия или са по-скоро не полирана честност? Вижте, ние страницата я стартирахме с намерението да пародираме подобни явления в социалните мрежи. То оттам идва и заглавието. Нали, вайрал стихове за секс и драма идва от вайрал стиховете за секс и драма, които сме чели в социалните мрежи. Именно човек решава, че е поет, пише стих, който възвеличава женския бюст. Много жени от Овча купел до младост се разпознават в този стих, лайкват и той става вайрал. А драмата е, нали, допълнителен ефект към цялото това нещо. И, нали, решихме, че, нали, за
прозорливите сред аудиторията ни, ще стане веднага ясно по това заглавие. Това е самоирония, нали? За какво става въпрос, нали, в ирония, да, в страницата. Самоирония, да. Страницата беше Но, ирония. в крайна сметка, нали, тръгнахме уж като пародия да правим, но съвсем много бързо нещата преминаха в една съвсем друга плоскост. И истината е, че ние, нали, вече имаме второ допълнено издание на нашата книга Вайрал стихове, секс и драма, в която има изцяло и само поезия, която не е всеки втори пост, който вие виждате в страницата, който е ахо-ихо. И не е смешна, и не е забавна. Да. Дори в страницата има много стихове, които са много лични, много лирични, много дълбоки. Ние сме подбрали такива текстове, благодарение на които и вече така имаме достъп и до голяма, сериозна българска театрална сцена, за което можем само да сме благодарни, нали, тъй като текстовете ни бяха разпознати от хора в театъра, които се занимават с това, което може само да ни радва. Така че да, малко нещата са, как да кажа, широкоспектърни. Да. Повечето хора ни разпознават наистина заради смешките, но имаме и доста неща за болести, смърт, самота, депресия. Драма. Мисъл, да. Не, нали, че смешно, то си е супер, нали? Но живота не е много смешен, в крайна сметка. Да. Обиждат ли ви се хората понякога в Фейсбук? Имат ли достатъчно интелигентно чувство за хумор, за да разберат каквото всъщност им казвате? Ние имат, едни нямат. Да, различно, не знам. Аз много не чета коментарите. Да, Цветелина е повече над нещата. Аз като една по-изявена комплексарка ги чета и ги блокирам понякога, но това с блокирането вече. Понякога. Аз не знам дали не прекаляваме. В смисъл, на нашата аудитория ние досаждаме вече с едни същи истории, разказвайки ги в поразни. Не досаждате. Аз като част от вашата аудитория си казвам, че в никакъв случай не е досадно. Наричат ви бунтарки. Усещате ли се като такива? Имате ли някакъв бунт, който искате да изразите? Виж сега, тя неврозата си... Тя си напира да излезе. Тя си е бунт сама по себе си. Тя си е бунт сама по себе си, да, абсолютно. И може би има такъв... че Криси се смея. Нали, то в бунтарството има много невроза, принципно. И... Тя Цветелина също така обича да пуши цигари по време на литературно четене, което също е доста бунтарско, според мен. Много е бунтарско, няма що. Нечувано и невиждано. Аз по-скоро бях шокирана, когато миналото лято бях на премиера на книга, където никой не пушеше. На открито говорим, в смисъл. Да, нека затвърдим имиджа, който и без това имаме сред част от нашата аудитория. На застарящи лайт траш, преграшнали цигари, съдържателки на публичен дом, такива съсипани жени. Не, това за бунтарството, между другото, е интересна тема. Смисъл, ако може малко повече по-сериозно да говорим за нея, много интересно. Защото какво значи да си бунтар? Смисъл, да, бунтуваме се срещу някакви социални неща, включително някакви политически теми, които ми струва по-естествено да се бунтуваш, отколкото да не се бунтуваш. То в България, ако не се бунтуваш, то не само в България, то живота като цяло е едно опълчение и според мен би трябвало да бъде. Иначе, нали, си се отказал леко и се предал. Не може да се ходи само в коловоз и в русло. Така е, да. Да. Секса и драмата във вашия живот, къде се срещат? Как се срещат? Пообичаме се, побиеме се после малко. Биме, обичам те. При мен, както казах, аз вече съм така след средата на живота си. Чакай, как го калкулира? Така съм преценила. Добре, окей. Сама прецених, че по-скоро съм била средата и дали така повече драма си има. Секса, не знам, някакси секса е за младите. Между другото, не е лесно човек да бъде с един, как да кажа, влюбен в идеята за разпада на годините човек, какъвто е Цветелина. Нали? То е една старост, то е една смърт, то е една съсипия, то е непрекъснато. Ние сме живота мина, нали? Това е по цял ден. Добре, че не сме по цял ден заедно, нали? Само... Да. Вашата страница всъщност има над 40 000 последователи.
А в нея няма реклама. Няма над 40 хиляди, между другото. Няма ли над 40? 37 почти. 37 хиляди, да. Добре, да ще станат и 40. Добре, да хайде да си кажем, че когато хората стигнат да го видят това видео, вече ще са стигнали 40 и аз няма да съм объркам. Може и да са стигнали, да. На мен ми е много любопитен този елемент, в който липсва рекламата. Значи няма защото е много готино. Днес всеки иска да се самопродаде и да се самонавре по такъв начин в очите на останалите, а вие не го правите, което е супер. Значи, това на мен е много голяма радост. Тя Цветелина много нямаше чувствителност по тази тема и даже нещо ми спомена преди известно време, нещо ми викаш, защото тя много не се занимава с... то не, че имаме маркетингова част, но тя не се занимава много с организационната част на нещата. Аз не съм творец. Което, сега хората си помислят, че аз наистина съм творец и ще разпадне проекта и аз ще сложа, ще изтрия страниците, сега като излезна от тук. Както и да е, не е така, скъпи зрители. Както и да е. Въпросът е, че нямаме един платен пост в страницата, което е супер яко. Мен много ми харесва това. А какво тръг да казваш, че съм че ти един път нещо си беше отворила пак в пристъп на неадекватност, нещо беше изкоментирала, веднъж беше казала нещо, дай ще пуснем платен пост и аз беше така. Бях предложила платен пост, но това щеше да ме набие, да. Защото аз супер много се, самочувствам, някак си стъпвам, на това, че ние сме... На оргазми крича. На оргазми крича, който ние имаме. Говоря го това пред хората, как никъде не сме се бутали да ни харесват. Но още веднъж да кажем за бъдещи рекламодатели, че за майонези, крем-вирши, всякакви продукти, лекарства и добавки против газове, ние сме абсолютно отворени да заснемем една телевизионна реклама. Креативитета на Цветелина, нейната творческа душа проговори тук-що. Срещу скромен хонорар, разбира се, с удоволствие ще дъвчем наденица с червила. Ярко червени. Много червени, с рози в косите и така, както трябва да бъде. А има ли някакъв освобождаващ елемент в това човек да прави това, което иска да прави, просто за да се чувства добре, без да мисли какво и как ще изкара от него? Това е основното. Аз даже вчера, не знам дали в крайна сметка ти го записах този войс или не, защото ние с Цветелина, освен че творим заедно страницата, също така и общуваме понякога, основно по чат, записваме си някакви войсове, някакви мисли и аз... Точно това исках да споделя с нея вчера, че нямам идея хората, които го нямат това нещо, което ние го имаме. Естествено, хората са различни, имат различни потребности, но аз с моите потребности ми е трудно да разбера пълноценния живот при отсъствие на възможност за изразяване на това, което те занимава и те вълнува вътрешно. За мен това е много важно. Не само като творец и като автор, но и като човек да имам свобода на словото и да говоря, така да казвам нещата, които ме занимават. Хубаво е свобода на словото. Хубаво е. Не е лошо да го има. Много е мило. Но тук има и друго нещо, че ние работим. Не даваме свобода на словото. Ние не даваме свобода на словото като коментари в страницата, но и че ние работим. В смисъл, ние не работим вайрал стихове за секси драма, нали? Тоест, но ние работим и вайрал стихове за секси драма, защото това си стана работа. Смисъл... Да, в последно време стана работа. То си става все повече и повече работа. Имаме много ангажименти покрай това, което си е работа, да. Без да правим компромиси, нали? В смисъл, ние не рекламираме, както виждате, дезодоранти. Ние се появяваме на театрална сцена, както вече казах, участваме в различни проекти, които са по-скоро артистични, отколкото търговски. И то всъщност търговски изобщо не е но също са работа. Все повече. Да. Колко по-различно се усещате, докато комуникирате с аудиторията си във Фейсбук, от сцената или когато четете от книгата на живо? Доста различно е. В единия случай имаш контакт с публиката, в другия нямаш, освен ако не го поискаш. Аз първо как не чета или много рядко чета коментари, когато напиша нещо във Фейсбук, докато живия контакт с публиката е съвсем друга бира, съвсем друго усещане и в театъра, и на четения го забелязваме. За мен лично много ценно. Аз съм леко отвратена от цялата дигитална среда и всичко, което е диджитал и е през екран и е... Антон има една творба, в която говори за самотата на екраните и за извора на този странен век. Има много самота че ме цитираш, това ме възбужда по особен начин. Да. Много... Сега си загубих мисълта, защото ме прекъсна. Защото ме, възбуди по особен начин. Възбудиха и аз там тръгна мисълта на някъде към някакви други посоки. Но идеята ми е, че
просто е съвсем друг тип контакт и че някакси малко сме позабравили през последното десетилетие-две как се общува на живо и какво е да има емоционален обмен между било то артист или публика или двама хора, казах поета, двама души на живо. Нали? Това на мен много ми липсва и много, много взимам и инвестирам в това. При едно от последните ни представления секси драма, които играем на такава бутикова камерна сцена, просто аз, понеже все повече и повече гледам, нали, то с времето човек се отпуска, особено ако не се занимава с подобен тип сценични изяви преди това, като минеш едно представление, примерно N брой пъти, с напредъка на времето ставаш все по-органично стоиш на сцена някак. И между другото бих призовала зрителите да проверят за билети за юни и юли. Юни няма вече, за юли. За юни няма ли? За юли, да, дали има налични. Да, видях публиката някакси все по-отблизо я виждам и все по-някак така един интимен контакт установяваме. Имаше една влюбена двойка на първи ред, които такива някакви се прегръщаха и спадаха в някакво автентично чувство на емоционална близост под звуците на поезията, която ние с Цветелина изпълняваме. И ми стана много мило и това е нещо, което ти не можеш да го проимаш висейки в интернет със сигурност. Плюс това в интернет, нали, балон е огромен. Ти гледаш някакви дори органично достигнатата аудитория, в смисъл аудиторията, която не е купена, а е сама организирано от само себе си стигнала до теб, тя пак не отговаря на онзи автентичен кръг от хора, които са истински ангажирани с това, което ти правиш. Нали? Има разминаване. Но заради този автентичен кръг си струва това, което правим. Тоест, когато виж, че наистина си разчувствал, докоснал, макар че много мрази тази дума. Много е мило, когато ни пишат някакви неща, защото аз знам, че в момента, нали, да си инфлуенсър в България и по света изобщо е занимание за масите. Тоест, който не е поискал, той не е станал инфлуенсър. Нали? Почти всеки, който може да си пусне камерата на телефона и... Може да стане инфлуенсър, да. Почти може да стане инфлуенсър, да. Но въпросът е, че нали, много е мило, когато получаваш обратна връзка, която е от сърцето на хората и ти виждаш, че този човек наистина си стигнал до него и до сърцето му с това, което правиш. И ние получаваме немалко такива съобщения от хора и това е много мотивиращо. Много по-яко от лайковете и много по-носещо ти удовлетворение и мотивиращо те от лайковете. Да, защото ние фактически някой реално е получавал нещо и реално това е задействало в него някакъв процес. А и тези хора, които ни пишат, те фактически по-скоро са се повлияли от неща, които ние сме написали, които са събрали минимален брой лайкове в страницата. Да. Но пък вашата енергия, когато ги говорите лично, е съвсем друга, вероятно. И самата публика усеща по друг начин. Разбира се, сигурно е така. Къде си търсите музите или те ви намират? Не си търсиме. Нищо не търся аз в ежедневния живот. Мисъл... Много би било хубаво да отидем в някой манастир някъде в Португалия, примерно, и да гледаме морето и един месец да седим и просто да чакаме музите да дойдат, но не може, защото има хора за гледане, работа за вършене, дрехи за пране и всякакви неща, които чакат да бъдат свършени, погледаме с презрение, но... Не, напротив, аз така си гледам, знаеш, не е с презрение, лично към теб. Да, аз съм съгласна на 100% и даже, честно да ви кажа, откривам нещо изключително лицемерно и досадно в претенцията, която също така блика от социалните мрежи напоследък от много хора за преследване на щастие, мъдрост, една такава възвишена откъснатост, която едни постигат посредством ретрит на язовир, не знам си къде, за 550 лева са дали, там некъде са им баяли една седмица и вече са достигнали не знам каква мъдрост. Значи това са абсолютни глупости. Много хора направиха бизнес от това и то доста успешен на гърба на отчаяни хора, които просто не са попаднали на правилния терапевт. Тук обаче мога да спора с тебе. Смисъл, айде спори! Така е за терапевта и за бизнеса, но от друга страна понякога може да има смисъл този тип ретрити и този тип откъснатост, защото човек има нужда от презареждане и от почивка. Има нужда да се изолира понякога. Да. А в своя бит
понякога се случва така, че ти няма как да я вземеш. Ама не, аз не казвам, че не дали трябва да ще излизаш от организиран бита. ретрит или ще Или ще да тупаш сам бело на Банско, след тая. Смисъл, едни така го правят. Смисъл, нали? Извинете, ако това беше малко... Ще го изрежете, ако ви притесня. Да. Въпросът е, че понякога на човек му трябва някаква кукичка, за която да се захване. Тоест трябва ти нещо, дори трябва да дадеш пари, за да се ангажираш да го направиш, разбираш ли? Нали, Да, не... сламка, някаква за която за да която се хванеш. защото колко е трудно да не говорим, че нали, сега тук малко феминизъм, нали, естествено, но нали, една жена, която работи, има други неща, има дете или деца, има или животни за гледане, или възрастни родители за гледане, въобще жена с 1000 ангажимента. И изведнъж в един момент тя да каже, просто отивам на почивка сама за една седмица, нали, веднага има едно такова, нали, тя си заеба децата, работата. Не, това е така, да. Осъждане такова от обществото. И по-лошото е, че жените сами си правят това осъждане. Смисъл, то не е, ти ако си достатъчно интегриран, няма да те докосне, нали, обаче ти понякога не си. Нали, в този смисъл понякога казваш, нали, на всички, вижте какво, дадох 1500 лева за ретрит на Батак и заминавам. Това мене много ми се ще тези жени наистина да имат възможността да си почиват активно, без да се чувстват гузни и виновни и въобще това нещо като култура да се интегрира пълнокръвно в нашето общество, защото ретрита на Батак за 1500 лева, не, той няма да промени културата на мислене на българина по никакъв начин. Напротив, ще я затлачи и общо взето мъжът ще се прибереш от ретрита, мъжът ще ти каже, да дадох ти тук 1000 лева, уди, айде сега направи една мусака. Направи сега една мусака, успокои ли се вече, айде. Да. Така че нещата са комплексни, но да се върнем на въпроса, който ти зададе, нали, къде търсим музите. Аз също смятам, че живота такъв какъвто е, с неговите пикове и спадове, с неговите смешни и тъжни страни, дава достатъчно почва и не е нужно човек задължително да иде някъде да мълчи 14 седмици. Не, че е лошо. Браво на хората, които го правят това нещо, да са живи и здрави, но животът е безкрайно разнообразен и красив сам по себе си, така че ние не страдаме от липса на вдъхновение. А вие самите как си почивате? Как разтоварвате, като ви стегнат шапките? Спя. Нека нормални хора, в смисъл, спим, ядем, ходим на кръчма, нали, извинявай, че отговори от името на двете, но според мен ти ги прави същите неща. Но предимно спя, когато имам възможност. Почивчици наляво надясно, такива неща. И най-вече, между другото, то всъщност истината е, че всъщност това, което правим Viral Stick в секси драма, то е както е работа, така е и почивка, защото на мен, честно казано, в ежедневието ми е отдушник. В смисъл, мен това ми помага да изляза, да се изкарам от коловоза и то на ежедневна база, което е супер. Нали? То си е някакъв психичен, как да кажа... Отдушник, точно така, да. Вентилационен отвор. Вентилационна шахта за главата. Какво ще правите сега през летните месеци? Освен, че ще имаме различни събития, свързани с книгата ни. Да проверите за юли. Напомняме още веднъж, докато не са свършили. Да, и с нашето представление. Също така, какво ще правим? Ти ще ходиш на море. Ще работим. Ще се потим в жегата. Ще гледам да поспя. Ще пишем, няма да спираме да пишем. Ще пишем, да. Имаме събития. Книгата ни скоро ще влезе в една книжарница, ще правим събитие там. Ще видим, можем да правим витамин Б още някое. Имаме си театралните неща, нали? Така че от творческа гледна точка това. Иначе ще работим, ако може нещо моренце малко, нали? Така, малко да се релаксираме на плажа, няма да е лошо. Макар че може и без това. Ти нали получаваш паника така всеки път, като излезеш от София, така че... Не всеки път, имам такава сепарационна тревожност, не обичам да се отдалечавам много от вкъщи. Но примерно съм ходила на Мачо Пикчу, без да получа нито една паника атака на Мачо Пикчу. Макар че ми взеха мента Глок и Валериана на летището там на Лима и малко изтерясах, но всичко беше наред. Животът без секс и драма би бил? Невъзможен, странен, гол. Нямам идея и не искам да знам. Аз също не бих искала да знам, защото вие така ежедневно ни напомняте всъщност колко е хубаво да има и секс и драма в живота на всеки по много, много хубав начин. Затова ви благодаря. Благодаря ви и за времето, и за приятния разговор и много ще се радвам да ви виждаме все по-често и в мрежите, и на сцената.
Благодаря. И да, Мерси. да четем и да слушаме вашите стихове. Благодаря. Мерси много за гостуването, беше неприятно.